човек с интернет достъп, исках да ви споделя мнението си за не кой да е друг стил, ами за слаг. Хората, които са този стил, най-често носят смъкнати гащи, шапки, които им висят на косъм от главата и свичери на Супермен и мислят, че стават много кул. Но честно да си признаем, те никога няма да са суперхеро. Друг вид изроди са кифлите и кифльоците. Преди беше само една вкусна закуска с шоколад, мармалад или сирене. Но уви, сега е част от чалга културата, погребана в силикон и гримове. Всички са много слаг ланаби. Един ден видях една слаг двойка да се целува с дъкфейс. Все едно гледат две прочелокачки да се засмукват взаимно. Опа, кифа стайл! Веднъж как се чаках автобуса, видях едно момиче с страшно къса пола и с много целулит да се разхожда. Изглежда се едно купа желе, която се тресеше. Не знаех дали да плача или да се смея. В общи линии всичко стилове си имат своите плюсове и минуси. А някои хора се излагат само за да се харесат на другите. Според мен това е доста тъпо. Това беше всичко от мен. Чао!